Здравейте, приятели! В този клип от екипа на ALG Vision ще ви покажем как да боравите с плейбек менюто в NVMe софтуера на TVT, който е за компютър, както и в web браузъра. Да започнем с NVMe софтуера. След като сме отворили програмата и сме добавили устройството, имаме подробен видеоклип относно това как се добави устройство към софтуера. От главното меню избираме опцията Storage Playback. Това е Playback менюто. За да подберем записа, който искаме да прегледаме, избираме съответната камера и натискаме бутона Search. И ще забележим, че във времевата лента излизат всички направени записи от дадената камера. Имайте в предвид, че като се напълни диска, той започва да презаписва, като трие най-стария запис и изтритото място запълва с най-новия запис. Посредством лупата можем да оголемяваме записите за по-детайлно и улеснено преглеждане на материалите. Всяко записано събитие има различен цвят за по-лесно различаване върху времевата лента. Записано движение е обозначено с жълто. Интелигентните функции са с зелено, а останалите в синьо са постоянния запис. В лентата с инструменти можем да намерим различни функции, като опции за сортиране на броя и подредбата на камерите, опции за паузиране, превъртане на запис, регулиране на скоростта на записа, опции за изрязване на част от записа с цел съхранение на външен носител и други. В долния ляв ъгъл има календар, който служи като опция за по-лесно и точно навигиране и сортиране на записите. За демонстрация избирам да бъдат показани и сортирани само постоянния запис и записите от интелигентни функции. Накратко това представлява плейбек менюто на NVMe софтуера. Сега ще покажем как се борави и с плейбек менюто в web браузъра. Пренасяме се в web менюто на записващото устройство и за да отворя плейбек функцията избирам бутона Playback в горния ляв ъгъл. Общо казано, тази версия на плейбек менюто функционира на абсолютно същия принцип като при софтуера на записващото устройство, както и при NVMe приложението и SuperCam Plus. С единственото изключение, че възможностите са по-съкратени. Въпреки това всички основни функции са включени, като общото и разделно преглеждане на записите, сортиране и възпроизвеждане на интелигентни събития, сваляне на записи и други. Това беше всичко от нас за днес. Ако имате допълнителни въпроси, може да ги зададете в коментарите или на имейла в описанието. Благодарим ви! ALG Vision е вносител и дистрибутор на професионални системи за видеонаблюдение. Фирмата разполага с квалифициран екип по проектирането, монтажа и поддръжката на системите, а за специалистите в бранша има специално разработена партньорска програма с изключителни условия.